Ето тази стрелка. Това трябва да е посока на движението, т.е. при мен се пада нагоре насам и се движи нататък. Т.е. двигателя, както е така, това е напред на двигателя, стрелката, ако сочи надолу, трябва да е натам. Просто трябва да е натам. Нали ще влезне ето отсам. За тази цел трябва да взема малко масло и да смажем игления лагер, както видяхте по-напред. Защо? Защото всичко го правим два пъти. Както съм ви казал, каквото масло имате, такова ползвайте. Това иглен лагер трябва да е намаслен. Вероятно ще гледаме да не го изпуснем вътре от двигателя, защото тогава ще стане интересно. Тук няма посока, разбира се, ето го. Трябва да бъдем най-де по-внимателни. Ако шпилката ти е скъсана и е скъсана долу, тук на снимката се вижда, че няма място къде да захванеш болт отдолу. Аз искам да ви напомня от предишното ми клипче да не си правите експерименти и да не слагате долу на счупените шпилки болтове, защото то реално няма място и може да направите някой бела. Ако имате счупена шпилка долу, просто трябва да си купите нов картер.